Комиксът в някаква степен беше абсолютна свобода. Правя нещо, което искам, което ми харесва. Аз не можах да повярвам изобщо, че такова нещо може да излезе в България на български, нали? Това е шпионин! Дръжте го! Няма да го дам! Аз не практикувам бойни изкуства. В момента, в който го открих, бях поразена. И се влюбих веднага. Беше любов от пръв поглед. Нашия чар беше, ние бяхме ентусиазирани, честни, отдадени до някаква степен на това изкуство, пионери. Това е толкова просто. Ние започнахме да сричаме с дъга, с тези разкази в картинки. Беше прекрасно преживяване.